Балон бомбон от един кръгъл балон и един дълъг балон. Сега ще ви покажа как да ги съедините и да направите интересна фигурка за мълчуганите. Взимате двата балона и ги връзвате едно за друго. Ето така. И се получава ето това. След което взимате 4 пръста от единия балон. Завързвате и става ето това. Още 4 пръста. Тук имаме отново завъртане. Увиваме го. И става ето по този начин. Може да го направите и с трети балон, като го увиете ето така. Завързвате, усипвате добре. Хоп. И ето имаме балонна дръжка или, както му казваме в Party Jack, балон бомбон. За повече фигурки от балони, украси с балони и забавление за мълчугани, вижте нашия сайт party-jack.com.